bei Bogdas, Signanini Prisno i Bobeki. Всичко, от което се нуждаем, е любов, заявиха те. Затова този ден е тяхната сбъдната мечта, защото знаят, че любовта е вълшебство, тя е магия, която ги кара да летят от щастие. When you realize you want to spend the rest of your life with somebody, you want the rest of your life to start as soon as possible. Мило семейство Димитрови, това е един паметен ден, който ще остане в мислите и в сърцата ви завинаги. Бъдете здрави, щастливи и благословени и се обичайте винаги. Много ви обичам. Много ви обичам. И нека Господ да ви пази. С обичай ли? Мисля, че много добре научи урока, че първо трябва да се съобразява с жената. Сине, гордея се с теб. Финската вече до някъде е запознат с това, чувайки го все по-често да казва да, любовче, както ти кажеш, любовче. Ако бях огън, щях да горя, но съм сърце. Затова обичам. Бъдете сърца и обичайте. Ричи, буде както. Още нещо друго няма да забравя. Когато Христо те представи за първи път, бях с моя приятелка, погледнах и ти казах: това ще ми бъде снаха и ще ми роди моите внуци. Искам всички да дигнем високо ръцете, всички! When we love, we always strive to become better than we are. When we strive to become better than we are, everything around us becomes better.